Скъпа църква, в неделя беше първата част на тази тема "Властта на вярващия". И тогава аз озаглавих конкретно като подзаглавие осъзнаване на нашата позиция в Христос и властта, която имаме в Него. И сега съм се подготвила наистина Святия Дух да говори чрез мен за втората изключително съществена част като практическо приложение в нашия християнски живот, в ежедневието ни, на властта като вярващи и на позицията ни в Христос, от позицията ни в Христос. И сега накратко само ще припомня най-важните неща, най-важните акценти, които ние говорихме, защото сега ще стъпнем изцяло на това, което казахме в първата част, и още има доста хубави неща и интересни и важни, съществени точки за добавяне. Първо, разбрахме, че има две духовни царства, които определят обстановката, в която живеем в момента, тук на земята, и ние не трябва да игнорираме това. Не трябва да си затваряме очите за това. Царството на Бог и царството на Сатана. Чрез възкресението на Исус Христос, победата над Сатана стана реален факт. Нашата духовна позиция в Христос, поради милостта и благодатта на Бог, е в небесни места, отдясно на Отец. Ние сме част от Божието семейство и също така сме част от святия храм на Бог, църквата. Вграждаме се в този храм, заедно в духа, ние, тялото Христово, за да бъдем Божие обиталище. Чрез делото на кръста и възкресението Исус ни възвърна властта, която поради грехопадението на Адам бяхме загубили, и това ни даде право да царуваме тук, в този живот, в името на Исус, което е над всяко друго име. Отец ни изпрати Святия Дух за сила и като учител, утешител и закрилник, и Исус, трябва да знаем, че Исус ще дойде за силна и славна църква, без петно или бръчка. А ние си казахме и се молихме ние да сме такава църква, за каквато Той ще дойде и каквато Той очаква да намери. Сега ще се спра малко по-подробно на първа глава от Ефесяни, като просто ще изброим относно, там е описано по-подробно кои сме ние, новородените в Христос, и какво конкретно имаме в Него. Първо, това, че нашата позиция е в Христос. Ние разглеждаме положението си и позицията си като в Христос. Всички тези, които сме казали да на нашия Господ и Спасител. Второ, че ние сме благословени в Христос с всяко духовно благословение в небесни места. Представяте ли си какво благословение има върху нас? Трето, Той ни е избрал в Него преди създаването на света, за да бъдем святи и без недостатък. Тоест, ние сме избрани. След това, ние сме усиновени чрез Исус Христос по благоволението Му, и ние сме предопределени да бъдем Негови деца, които се обръщат към Бог като към баща. Авва, Отче. Много по-близки взаимоотношения имаме с Него чрез Христос. Нататък продължаваме. Аз не чета целите стихове, но това са части от тях, които правят точна характеристика на нашата позиция и конкретните неща, които ние получаваме, за да знаем на какво стъпваме. Ние сме приети и обичани. В Него имаме изкуплението си, чрез кръвта Му, имаме прощението на прегрешенията ни, според богатството на Неговата благодат, до пълна степен. Няма нещо, което Той да не ни е простил. И тази благодат Той е направил така, че тя да ни дава
изобилно всяка мъдрост и разбиране. Тоест, ние нямаме и оправдание да не разбираме Словото или да не разбираме нещата, които имаме в Христос. Защото Той, заедно с всичко друго, ни даде благодат, която да ни дава и която е неизчерпаем източник на мъдрост и разбиране. В Него ни се пада да бъдем наследници. Като бяхме предопределени за това според намерението на Бога, който действа във всичко по решението на своята воля. Тоест, Бог го иска от цялото си сърце. Ние сме наследници на Бог в Христос и това е поради волята и любовта на Бог към нас, Неговото творение. И Той очаква да бъдем за похвала на Неговата слава. Ние, които още отпреди се надявахме на Христос. А сега вече Христос е в нас и ние сме едно с Него. В Него, като и повярвахме, когато повярвахме и казахме да на Христос, всъщност ние бяхме запечатани с обещания Свят Дух, който е залог за нашето наследство. Много интересна формулировка е това от апостол Павел, боговдъхновена, разбира се. И всъщност всеки, който повярва в благовестието на спасението и предаде себе си на Господ Исус Христос чрез акт на вяра, той получава Божия Свят Дух в знак на това, че той принадлежи на Бога и ще бъде пазен от Него до момента на получаване на прославеното си тяло. Святият Дух е наречен залог за нашето наследство и както в нотариалното право печатът се поставя при придобиване на собственост, така и в небесния свят. Святият Дух ни подпечатва като Божии синове и дъщери и като Негови наследници. Амин. Всъщност апостол Павел непрестанно се е молил за вярващите, те да израстват духовно. Защото той е знаел, че призива на Бога, идете и правете ученици, няма как да стане, ако църквата не расте. Ако не израства, ако християните не се развиват и не стоят само християни бебета, а се развиват и стават зрели християни, които да могат да чуват от Бог, които да следват от Бог, които чрез Святия Дух да извършват делата на Бог, че и по-големи, както Той остави поръчение за нас. Така че апостол Павел за това се е молил за всичките тия църкви и тук специално за църквата в Ефес да се изгради силна и славна църква чрез техния растеж. И така, ние също днес това е абсолютно актуално и ние трябва да растем духовно, за да имаме победоносен християнски живот и за да завладяваме територии за Христос и все повече хора да се спасяват. Всъщност, крайната цел и поръчението на Бог е това. Хора да се прибавят и прибавят към църквата. Ето сега няколко инструкции от Словото, както аз ви обещах. Наричам ги инструкции, защото според мене, ако човек ги следва тези неща, той наистина може да израства. Бог така го е направил, той като наръчник, цялата Библия. И тъй като имам в сърцето си това и като откровение някои от тези неща, то аз с най-голямо удоволствие и радост бих ги предала и вярвам и се моля Бог да ги слага в сърцата ви по правилния начин и наистина в добрата почва, за да излизат оттам плодове и то трайни. И сега четем Римляни 12 глава, 1 и 2 стих. Това е първото и най-важно нещо, след като се новородим. И ние всички това го знаем, но все пак аз този стих ще го прочета, защото той е изключително важен. И така, моля ви, братя, поради Божиите милости да представите телата си в жертва жива, свята, благоугодна на Бога, като ваше духовно служение. И не дейте се съобразява с този век, но се преобразявайте чрез обновяването на ума си, за да познаете от опит какво е Божията воля. Това, което е добро, благоугодно на Него и съвършено. Тоест, първата крачка към духовното израстване е да смирим плътта си, да представим телата си за жертва на Бог, да смирим плътта си и да започнем да обновяваме ума си чрез Словото.
за да сме водени от Бог и да разберем волята му за нашия живот. И да правим възможно най-така правилните стъпки, ако сме водени от него. Второто слово, което ще използваме, е Ефесяни 4:14. И така, това казвам и заявявам в Господа, да не живеете вече, както живеят езичниците по своя суетен ум, помрачени в разума и отстранени от Божия живот, поради невежеството, което е в тях, поради закоравяването на сърцето им. Да съблечете според предишното си поведение стария човек, който тлее по измамните страсти, да се обновите в духа на своя ум и да се облечете в новия човек, създаден по образа на Бога в правда и святост на истината. Алелуя! Амин! Да не допуснем невежество, защото това ще бъде причина да бъдем отстранени от Божия живот. Ето, то много ясно е казано. Ние имаме пример, към който да се стремим, и това е Исус Христос. И всъщност на нас ние не трябва да сме невежи, но напротив, ние трябва да си обновяваме ума със Словото, така че да сме абсолютно актуални и да можем да действаме така, както Христос го иска за нас. Трета стъпка е молитвата към престола. И тъй като вече ние сме разбрали какво имаме в Христос, кои сме ние в Христос, каква е нашата позиция, то ние с дързост можем да пристъпим към престола на благодатта. И затова избрах този стих от Евреи 4, 15, 16, тези два стиха, защото нямаме такъв първосвещеник, който да не може да състрадава с нас в нашите слабости, а имаме един, който е бил във всичко изкушен като нас, но пак е без грях. Затова нека пристъпваме с дразновение към престола на благодатта, за да придобием милост и да намерим благодат, която да помага в подходящото време или благовременно. С молитва към престола, но смело и дързостно от позицията ни в Христос. И за това с дързост пристъпваме, защото ние сме уверени, че обещанията на Бог са да и амин. Ние сме уверени във всичко това, което до тук си казахме, и вече пристъпваме наистина от позицията ни в Христос. Молитвата от престола, това е молитвата с власт. И тук словото, което можем да се опрем на него, това е Матей 18:18, където казва: истина ви казвам. Исус Христос казва: каквото вържете на земята, ще бъде вързано на небесата, и каквото развържете на земята, ще бъде развързано на небесата. Амин. Това е изключително ценна и важна молитва, и ако ние наистина тази молитва я сложим в сърцето си и получим откровение колко е силна и какво може как може да ни помогне в определен момент, наистина ще имаме победи в ежедневието. Защото, както си казахме, врага се опитва да слага клопки, за да може да ни спъва. Нали? Да не вървим към победоносния християнски живот. Но ние знаем какво Исус Христос ни е дал и какво Той иска. И това е целта. Ние да можем да отговорим на това, което Бог има за нас. И сега, молитва в съгласие. Ето ни другото оръжие, духовно, което Бог ни е дал. Стъпваме на словото в Матей 18:19. Пак ви казвам, че ако двама от вас се съгласят на земята за каквото и да било нещо, което да поискат, ще им бъде дадено от моя Отец, който е на небесата. Защото където двама или трима са събрани в мое име, там съм и аз посред тях. Алелуя! Колко е силно двама да бъдат в единодушие, а какво да говорим за една цяла църква, за хора в един дух, хора. Това е невероятна сила, която даже ние не можем да си представим, която просто е като изстрелваща се ракета и върши своето в духовното. Ами, вие знаете, че и в Словото има, ако един поваля 1000, то двама повалят 10 000. Тоест, не се умножава по 2, а се повдига на степен и става много, много по-силна силата на двама в единство. И затова е
толкова ценно ние да имаме единомислие и да имаме хора, с които можем да застанем в съгласие и да знаем, че мислим едно, да знаем, че сме в един дух, да знаем, че проистича сила и просто отговорите ни се чуват. Да, и Нончето ми се усмихва. И аз имам такива партньори и тя е един от тях. В съгласие, с молитва, ние знаем в какъв дух сме и знаем, че в този дух има единство. И наистина това е свидетелство. Молитвите ни се чуват. Амин. И то не е, то за всички важи. Когато си в единство, има сила молитвата. Следващото оръжие наше духовно, е така да го нарека, духовно оръжие, това е поста и молитвата. Исус каза на учениците си по повод на един случай, в който те не успяха да изгонят демони. Той каза, този род, и те го питаха защо ние не можахме. Този род не излиза освен чрез пост и молитва. И т.е. това е действително духовен начин, по който ние можем да бъдем силни в нашия живот християнски. Така че това е една цяла тема, нали, за поста и за молитвата. Аз сега няма изобщо да се разгръщам в тези неща, просто го споменавам като нещо важно и ценно. Молитвата в духа. Стъпваме на стиха от Римляни 8:11 и ако обитава във вас духът на този, който е възкресил Исус от мъртвите, то същият, който възкреси Христос Исус от мъртвите, ще съживи и вашите смъртни тела чрез духа си, който живее във вас. Така също и духът ни помага в нашата немощ, понеже не знаем да се молим както трябва, но самият дух ходатайства в нашите неизговорими стенания. Амин. Благодарим ти, Боже, че ти си ни дал всякакъв вид духовни оръжия, с които да успяваме и с които просто да извоюваме победата, която всъщност ти извоюва, да достигнем до нея. Молитвата е едно от Божиите всеоръжия и там се казва да сме постоянно в молитва. Бог има предвид ние да пребъдваме в Него, Той да бъде в нас и така да постоянстваме в молитва. Има моменти за всеки от видовете молитва. Ако сме поставени, например, в безизходица и нямаме време дори да реагираме, можем просто от позиция на власт имащи да произнесем само в името на Исус, защото знаем каква сила има в това име. И когато ние го произнасяме с вяра и силата от Бог е там, чрез нашата вяра. Така че чудеса могат да се случват дори и с една дума или една фраза. Обаче тя е името над всяко друго име, което ние знаем какво е име и четохме миналия път съответния стих за това. Можем да се молим на езици, ако не се сещаме какво да кажем. Аз, например, ежедневно по много пъти се моля на езици и когато правя нещо с ръцете си, когато съм в колата, когато съм сама, когато съм на път, когато вървя пеша през парка или по улиците и си слагам слушалките за телефона. И така никой не ме разсейва. Всички мислят, че аз говоря. Да, аз наистина говоря, обаче през това време съм се обадила на моя велик баща, най-мощния, най-великия, този, който създаде небето и земята и морето и всичко, що е в тях. Да, говоря с него. Точно така е. Правилно е, че говоря и духовни неща се случват в духовния свят, чрез тези наши молитви. И аз имам, между другото, едно свидетелство за молитва. Веднъж Бог ме събуди посред нощ, аз много рядко се будя, към 3 часа беше и просто духа ме караше да се моля. Аз се молих много активно на езици и след това на другия ден разбрах, че една моя възрастна приятелка буквално е щяла да умре през нощта от сърдечна недостатъчност, но каза, изведнъж се оправих. И аз я питах за часа. И то съвпадаше. Тоест, това ми е свидетелство. Ние по този начин може да ходатайстваме за други хора. Ние не знаем какво духа чрез нас прави в този случай. Така че молитвата в духа, ако някой не я практикува, няма кръщение в Святия Дух, можем и да се молим за това. Но вярвам, че имате. Алелуя! Така.
В Яков 5, 15, 18 се казва: и молитвата, която е с вяра, ще избави страдалеца. Колко е важна молитвата и какво прави тя? Господ ще го привдигне и ако е извършил грехове, ще му се простят. И така изповядайте един на друг греховете си и се молете един за друг, за да оздравеете. Голяма сила има усърдната молитва на праведния човек. На мен, например, ако някой ми се довери и изповяда греховете си, аз винаги ще бъда дискретна, никога няма да злоупотребя с това, но някак си разбирам тогава, че този човек има доверие и сърцето ми по някакъв начин се отваря още по-широко за него и като че ли излиза още по-страстна молитва с желание и сърдечна молитва към Бог. И може би това има предвид Яков, като казва да изповядваме греховете си един на друг. Разбира се, всеки да прецени кой човек на кого се доверява, кой му е доверен човек и на кого може наистина да си сподели тези неща. Защото по този начин ще му се освободи и душата, и ще му олекне. Много често това нещо се случва. И така ние ще можем да си послужим един на друг и да се молим един за друг. Например, ето Илия е споменат тук в Яков, 1 глава накрая. Илия беше човек със същото естество като нас. И се помоли усърдно да не вали дъжд. И не валя дъжд на земята 3 години и 6 месеца. И пак се помоли и небето даде дъжд и земята произведе плода си. Това е пример от Стария завет за молитва, която, например, промени законите на природата. И ние имаме още няколко примера такива за библейски герои. Например, как Моисей раздели Червеното море, за да могат да минат евреите и по този начин беше спасен живота им. Исус Навин раздели реката Йордан. Илия призова пък огън от небето. И с това показа величието и мощта на Бог. Бог се прослави. Давид уби Голиат с прашка. Просто с един камък. Великана, който никой не си представяше, че може да бъде. Но той го уби, защото той отиде с мотивация на сърцето, че битката е на Бога. И че той отива в Неговото име. Тоест името на Бога там играе. Там е силата. Данаил излезе жив от рова с лъвовете. 3 еврейски момчета бяха хвърлени в пещта и излязоха недокоснати. Халелуя! Да. И Исус Христос заповяда на бурята и тя отихна. Всичко това стана с вяра, с изричане. Всичко това стана, ето в Матей ще прочета специално стиховете, 8 глава, 23 до 27. И когато влезе в една ладия, учениците му влязоха след него. И ето в езерото се надигна голямо вълнение. Толкова силно, че вълните заливаха лодката, а той спеше. Тогава се приближиха, събудиха го и казаха: Господи, спаси ни, загиваме. А той им отвърна: защо сте страхливи маловерци? Тогава стана, смъмри ветровете и вълните и настана голяма тишина. А човеците се чудеха и казваха: какъв е този, че и ветровете и вълните му се покоряват? И не само ветровете и вълните, ето какво казва Словото в 1 Петрово 3.22. Който е отдясно на Бога, Исус Христос, като се е възнесъл на небето и на когото се покориха ангели, власти и сили. Всички се покориха на името на Исус Христос. Да, но тук ще акцентирам на това, че Исус спеше. Тоест, Божия мир, спокойствието, това е вярата. И ако ние достигнем до тая точка на вяра, че в буря да сме спокойни и да заспиваме, това е вече висш пилотаж. Там ще бъдем наистина много високо ниво вярващи християни. И ние сме по този път. И това можем да го стигнем. Имаме всичкото снабдяване за това. Въпрос на вяра, крачка на вяра и желание от нас да израстваме. И сега пристъпваме напред, така към кулминацията. Колосяни 2.15. И като обезоръжи началствата и властите, изведе ги явно на показ, като възтържествува над тях чрез Него. Амин. Исус Христос не само ни даде власт,
Говорихме много за властта, знаем, че вече имаме власт, но искам нещо важно да отбележа, но той ни подготви и трасето. Той обезоръжи врага. Ще се върна на стиха. И като обезоръжи началствата и властите, изведе ги явно на показ, като възтържествува над тях чрез него. Халелуя! Тоест, те са обезоръжени. Те нямат оръжие. Знаете, че когато минава президента или някой от монарсите или някакъв много важен човек, винаги преди него минават специалните части на сигурността, които да осигурят, които да премахнат всяка пречка, да осигурят наблюдение и защита на територията, откъдето и да мине тази важна персона. Но колкото и да се стараят, колкото и да са висши технологиите им, има пробиви. И ние го знаем това. Има убийства, инциденти, ранени. Те много са се старали. Особено в Америка. Изключително много се стараят да осигурят чистота на терена. Но, за съжаление, се случват и убийства, и инциденти. Защо? Защото врагът има оръжие. За това се случват. Колкото и сигурност да има, колкото и очистване и предварителна осигуровка на терена да има, ако има налично оръжие, то винаги може да има пробив. Няма гаранция. Може да е по-малко от 1%, но някога да се случи. Какво е при нас? Исус обезоръжи врага. Халелуя! Аз мисля, че това е откровението, което да влезе в сърцето ви тази вечер. Защото нашия враг е без оръжие. И този стих е ключов и Исус възтържествува над него. Той взе оръжието му. Тоест ние имаме враг, който той се перчи, той прави различни неща, дава различни симптоми, но той няма оръжие. Исус го обезоръжи. Запомнете го този стих, Колосяни 2.15. Защото всъщност липсата на оръжие е гарант за това, че не може той да свърши работата си така, както ни плаши, че може. Така че нашето трасе е абсолютно осигурено, защитата ни е осигурена, просто ние само трябва да действаме. Точно тук се иска вяра и доверие в Словото на Бог. И ние виждаме, че когато врагът има оръжие, каквото и да се прави, винаги може да има пробив, но да запомним това, че нашия враг е обезоръжен. И ако стъпнем на Словото в Колосяни, то каква е нашата работа от тук нататък? Да благовестваме, да действаме, да вярваме, да четем Словото и да израстваме. Алелуя! Аз мисля, че тук точно трябва да отдадем славата на Бога за това, което Той направи за нас. Защото и аз му благодаря, че го направи откровение този стих в сърцето ми, защото някак си, като че ли малко така по-незабележимо вървеш. По-скоро разбирах, че го изложи на показ, добре ми беше да го осъзнавам, нали? Но когато си представих, че всъщност той няма оръжие, нашата задача се улеснява съвсем. И сега обаче нека да говорим, кое е единственото оръжие на нашия враг. Кое може да бъде? Нашето невежество, нашето неверие и недобро познаване на Словото, нашата пасивност и не на последно място нашия страх. И чрез всичко това ние отваряме широко врати, за да влезе Богът на този свят, естествено с малко Б, крадецът, бащата на лъжата, онзи, който е отдавна легално победен и го допускаме да отнема това, което ни принадлежи. Всичко, което Исус Христос ни осигури, за да бъдем повече от победители тук на земята, въпреки наличието на врага и неговите клопки. Тоест, нас ни очаква една победа и не би трябвало нищо от вражеските действия да ни смущава.
но просто да намираме точното слово, чрез което ние да стоим в Божия мир и чрез което ние да отпращаме Сатана. Така както Исус в пустинята 3 пъти му каза, писано е. И тогава той напусна. Именно защото оръжието е и нашето, и словото, което имаме. Ние доста говорихме за това, по принцип, и като разгледахме 1 глава на Ефесяни от 1 до 13 стих, но сега ще се спрем конкретно на нещо много важно. И това е значението на думата спасение, която се използва в Новия Завет, в оригинала на гръцки е созо. И тази дума е не случайно употребена и има много значения. И в нашата църква често се говори за това. И ние сме информирани доста по този въпрос, но аз си мисля, че всяко преповтаряне на това какво означава думата спасение на гръцки, тази дума, която е използвана, на нас може само полза да ни донесе и още повече да ни подкрепи, да ни нахъса за това ние никога да не се отказваме от нашата победа в живота си. Така, какво означава думата созо на гръцки? Спасен, изкупен, освободен, запазен. В скоби слагам с печата на Святия Дух, както в 1 глава беше казано. Изцерен, възстановен, резервиран, снабден от всяка гледна точка, възстановен във всичко и във всяко отношение, цялостен, предпазен, изтеглен от неприятна ситуация, спасен от опасност, цялостен, изцяло, цял и всичко. Амин. Колко неща имаме като пакет в спасението, защото тази дума не е използвана случайно, с всичките й значения. Така че никога не забравяйте, че освен спасението, Бог осигури за нас. Осигури снабдяване, Той осигури всичко онова, от което ние се нуждаем, за да живеем тук на земята. Благодарим Ти, Боже. И сега ще припомня стиха от Лука 10:19. Ето дадох ви власт да настъпвате змии и скорпиони и власт над цялата сила на врага и нищо няма да ви навреди. Власт и то с обещание, че няма дори нищо да ни навреди. Хем имаме власт, хем ще излезем цели и непокътнати. Остава нашата част да действаме с вяра, да изричаме обещанията на Бог с вяра. И ето сега едно слово, което е така от последните цитирани от мен, Марк 11, 22, 24. А Исус им отговори: имайте вяра в Бога, но допълвам, това е значението и вярата на Бога. Нашия пастор Георги често го е казвал. Имайте вярата на Бога. Истина ви казвам, който каже на тази планина, вдигни се и се хвърли в морето и не се усъмни в сърцето си, а повярва, че онова, което казва, се сбъдва, ще му стане. Затова ви казвам, всичко, каквото поискате в молитва, вярвайте, че сте го получили и ще ви се сбъдне. В нас е топката. Всичко, каквото искате в молитва, вярвайте, че сте го получили. Сега оставих време да ви разкажа за някои мои преживявания, които са свидетелство за действието на Словото и обещанията на Бог в живота ми, чрез вяра. Считам, че наистина свидетелствата, а то и в Словото е казано, че свидетелствата са тези, които прославят Бог и човек не трябва да ги крие, той не трябва да ги пази за себе си, но напротив, когато има свидетелство за прослава на Бога, нека да си ги споделяме взаимно. Подбрала съм няколко, аз имам много свидетелства, но така избрах няколко, чрез които просто искам да демонстрирам точно какво аз съм използвала като прием, като оръжие духовно в този момент и какво е проработило за мен в този момент. Но
това всичко е водителство на Святия Дух и Той ни води и затова беше цялото това предверие, в което ние говорихме, че да можем да чуваме и какво Бог ни говори и да вървим с Него, да се приближаваме към Него, за да може водителството на Святия Дух да бъде, а не на някой друг дух. Да можем да сме водени изцяло от Духа, защото в нашия път можем и да се отклоняваме. И аз имам и такова свидетелство, в което без да разбера, макар че вътрешно го разбирах, просто ще ви кажа, ще ви спомена за това. Имам едно свидетелство за спиране на буря. И това беше, трябваше да пътуваме на едно важно събитие с съпруга ми. И сутринта станахме, имаше и определен час, беше далеч от София. Касаеше се за един европейски проект, важен, среща там с лекари и така. И беше някаква страшна буря и валеше силен дъжд и просто наистина ние се чудехме да тръгваме ли. Така беше. Въпросителна. Защото когато много силно вали и толкова дълъг път имаш, а трябваше и с други хора да сме. Това е поемане и на отговорност с колата и изобщо много са нещата. И така се помолихме, обаче някакси в мене дойде една сила и аз излязох на терасата. И просто с сила заповядах, сетих се за Исус и казах: спри в името на Исус Христос. Буря, спри, не ни трябваш днес. В името на Исус, кратко беше. И се прибрах. Не му казах, че съм го направила, защото викам, тогава си мислех, сега какво да му казвам, ако не спре, нали, малко излагацийка. Затова си трая вътрешно. Да. Да, просто не исках още да казвам. Някакси така исках да го държа между мене и Бога и вярвах, че това нещо ще стане, защото всъщност аз осъзнах, че властта в случая е моя. В името на Исус Христос. До 10 минути бурята спря и дъжда спря. Алелуя! Тръгнахме. Всичко се случи както трябва. И също така имам веднъж спиране на дъжд. Направо така му заповядах в името на Исус Христос, защото даже имам свидетел за това и изведнъж заваля. Абсолютно неподготвени, нямаме чадър, ма много бурно заваля. И аз казах: спри в името на Исус Христос, въобще не сме те планували да спреш сега дъжда. До 3-4 минути дъжда спря. Алелуя! Майка ми има свидетелство за спиране на градушка. Наистина с силна вяра, защото тя е любител, беше си посадила домати и си е помислила какво ще стане с доматите и казва със сила: спри, не дей, труд кърва в Божие пожалей. И наистина градушката след минутка спря. Да, е спряла. В крайна сметка само тя имаше домати от цялата околия там. Така беше. На това място, където е. И това е много сериозно свидетелство и е истина, слава на Бога. Тоест работи, вярата работи. Аз ви ги казвам да се насърчавате. Имам 2 свидетелства за изцеление мое. Преди няколко години, още преди ковида, аз се разболях от грип или вирус, беше много тежко. И така 2-3 дни се утежняваше болестта, температурата се дига и една следващата нощ се събуждам и много тежко състояние. Наистина никога не се бях разболявала толкова тежко. Премерих си, температурата беше над 39, лошо ми беше, не ми се седеше на крака, не ми се лежеше, въобще лошо нещо. По едно време даже си мисля, то като умираш човек така нещо. Нямах сила за нищо. А това е така рядкост. И тогава аз се измъкнах от спалнята да не събудя мъжа ми и просто отидох в хола и някаква сила дойде в мен. И аз започнах да осъзнавам, че това нещо не ми принадлежи. И това беше ключовия момент. И аз изведнъж се усетих в цялото това състояние, че всъщност това е врага. И тогава виеше ми се свят, едвам седях на крака, но постепенно започнах да се окопитвам и някакъв свят гняв такъв в мене. Как може той да си позволи тялото ми в моето тяло да влезе? И ви го казвам точно както го преживявах. И аз изведнъж започнах сама да си се надъхвам и казвам: как може такова нещо? И първо вързах врага
вързах този болестотворен, нечестив дух, защото казах според словото в Матей 18:18. Бог го е казал и аз вярвам в това слово и сега те връзвам нечестив, болестотворен дух на грип или на вирус, какъвто си напускай от тялото ми, защото това е тяло, храм на Святия Дух и ти не ми принадлежиш. Аз се отрекох от това. Не го приех, не казах болна съм. Много е важно да не изричаме в този момент. Имам това, имам онова. Не, нямам. Аз нямам нищо. Имам само Христос. Тоест, да не си противоречим с думите, които изричаме и това, в което вярваме. И тогава аз направих молитва, винаги обезопасявам терена, връзвам го, моля се на Бог за дарба разпознаване, какъв е този нечестивец, който ме притеснява в момента. Тук беше абсолютно ясно, нали, с симптомите, с температурата и направих това и започнах да обикалям около масата с молитвата, в която славех Бога, благославях го и благодарях за това, че аз съм изцелена в раните на Исус. И че всъщност на мен това слово става в мен плът, то влиза във всяка клетка. И аз получавам това изцеление сега. Благословена съм от Господ, изцелена съм в раните на Исус Христос. Той прати Словото си и ме изцели. И всичките тия стихове много ми помогнаха и започнах да се засилвам. Някак си имах сила, щом обикалях, едвам седях, но аз обикалях масата. Обикалях и вече даже малко, така, понеже се бях ядосала на врага и му казах, не можеш да ме изплашиш с нищо. Дори и да умра, знам къде ще отида и ще прекарам вечността с Бог и с любимите си вярващи хора. А ти знаеш ли на къде си се запътил? Много добре знаеш. Поговорих си по този начин и като че ли ми се освободи всичко. Продължих да славя Бога, да го благославям и си легнах. Около 3-4 пъти се събудих вир вода, изпотена и на сутринта бях абсолютно здрава. Слава на Бога! Да. Наистина това е ключово. На другата сутрин аз свидетелствах на съпруга ми. Той е лекар. Той беше подготвил един антибиотик и чакаше да минат 3-4 дни и каза, ако не ти мине температурата, давам ти го. Той антибиотик така му изтече и срока. Никой не го използва, защото не ни се наложи повече. Така че за слава на Бога го казвам това. И имам едно второ изцеление, което то пък стана за 2 часа и то отново беше сътворено от врага и това беше по време на нашата конференция Радикална вяра, която се провежда в началото на годината и точно в неделята, последния ден от конференцията, аз даже после свидетелствах тук, но може би сте го чували, не искам някак си да се повтарям много, но искам да го кажа като нещо забележително, как за приемите, за нещата, които в този момент Бог ме водеше да направя. Тоест, ако ние се държим здраво за Словото и ако ние изповядваме точно Словото на Бог, а не приемаме онова, което врага прави, за да ни порази, там е силата. И всъщност тогава Бог действа. И тогава се случват нещата, защото издигаме и прославяме Него, а не врага. Втория път беше така. Последния ден се събудих с висока температура и усещам, че съм болна. И казвам, изведнъж се осъзнавам, че това е конференция Радикална вяра. И казвам, как така ще съм болна по време на конференция вяра? Радикална и то. И толкова с вяра, и тя беше толкова хубава. И точно последния ден аз да съм болна. Викам, не. Отново обезопасих терена. Аз го вързах, този болестотворен дух в името на Исус Христос. Използвах Матей 18 и си казах, ще отида на изцелителната служба в крайна сметка. Вечерта имаше такава планирана и ще отида там и ще бъда изцелена. Същия ден ще бъде изцелена. И какво се случи? Когато аз направих тая молитвата с власт и казах, че той няма място, при мен изобщо не ми принадлежи, много други неща ми принадлежат и днес е Божия ден и въобще не приемам неговата болест, каквото и да се случва. Аз останах обаче онлайн да гледам службата и някакси
не исках да подлагам хората на възможност от заразяване, ако и така. И онлайн, гледайки службата, по време на хвалението, Бог ме изцели. И в края на една от песните, аз просто се почувствах как падна от мен тежестта и бях абсолютно здрава. Отидох, премерих си температурата, беше 36 и повече не вдигнах. И дойдох на вечерното, за да прославя Бога и да свидетелствам. Така че в тези случаи включваш властта, която Бог ти е дал, и от позиция на власт в името на Исус и молитвата в Матей 18:18 чудеса стават. За мен работи. Вярвам, че и за вас ще работи, защото Словото го казва. И ще се молим за това. И когато отстраним врага чрез тази молитва с власт, тогава се проявява Словото на Бог. Тогава самия Бог се проявява. Като изцелител, като Яхова Рафа. Като този, който има да и амин за всичко, което Той ни е обещал. Така че много важно е в този момент просто ние да почистим терена и да останем абсолютно твърди в вяра на това Слово, което Той ни е дал. И обещанието, което имаме от Него. Аз, както ви казах, имам доста свидетелства, но искам така... сега ще се спра на едно, което е последно. То малко е по-дългичко. Но вярвам, че ще бъдете по някакъв начин насърчени и мотивирани. Аз имах доста тежки години в бизнеса. Към това се прибави и загубата на моя любим съпруг. И това беше моя път в пустинята. В долината на мрачната сянка. От една страна с задлъжнял бизнес, от друга страна без опората на този, с който винаги в единство и подкрепа сме решавали всичко, заедно с любов. Сърцето ми, от него капе кръв. И даже сега в момента с тези думи точно не мога да ви опиша всичките си преживявания. Даже днес, като се върнах назад в нещата, така имах едни моменти, защото има неща, които не си ги припомням с голяма радост. Но в името на това да ви послужа, ще доизкажа това свидетелство. Някак си, като че ли всичко се срутваше около мен. Всичко, като че ли пропадаше целия свят. Ако мога с филми да го прилича, нещо като съчетание между драма и екшън, което хем кръв капе от сърцето ти, хем трябва да действаш и то в екшън. Не е спокойствие, не е просто само действие, но просто трябва да реагираш. И аз в тези моменти, знаете, че човек, когато е в такива моменти и изпитания в долината на мрачната сянка, се хваща още по-силно за Бога. Аз това и направих. Приближих се, започнах и да уча още повече за Него. И малко след това беше и библейското училище, първото, което тук завърших в нашата църква. Започнах да го търся много по-усилено и той ми даваше слово. Винаги ми даваше слово. Даже в следващия ден, в който мъжа ми премина, аз разгръщах календара, за да отворя на новия месец и той ми даде словото от Римляни 12:12. Радвайте се в надеждата, в скръбта бивайте твърди, в молитвата постоянни. И аз го отминах първоначално, защото плачех. За каква радост да си мисля. Но се върнах на това слово и казвам, радвайте се в надеждата, в скръбта бивайте твърди. Викам, Боже, ти описваш моя случай. В молитвата постоянни. И тогава взех решение и казах, Господи, аз ще ти се покоря. И в момента, в който аз взех решението да се покоря на Бог, благодатта на Бога се изливаше върху мен. С всичко, от което имах нужда в този период. Хора край мен, любов, снабдяване, неща, които не съм си представяла, че
Бог може да се погрижи за всичко това. И той отговаряше на молитвите ми, които бяха така отправени към него с вяра. И по отношение на бизнеса, ние години наред се молехме с моя съпруг и също с наши много близки семейни приятели. Също така и в църквата се молехме и винаги по някакъв начин Бог подреждаше нещата, макар да бяха доста трудни. Но ние в една от следващите молитви включихме желание да дойде някакъв инвеститор, богат, и да инвестира в нашия медицински център. И аз си мислех, че това нещо, ако Бог го направи, това е решението. И вече така вътрешно аз се бях заредила, че даже едни хора, които, нали, мога да ги нарека спокойно измамници, те бяха немци, свързани с хора в Дубай. И тъй като бяха немци, аз съм завършила немска гимназия и така имах доверие към немците, като по-сериозни. И някак си се доверих, че това може да е от Бог. И тези хора, те даже успяхме и да загубим пари, нали, покрай тях, но аз имах водителство през цялото време. И всичко, което се случваше с тях, в мен духа ми се бунтуваше. Но аз не последвах вътрешното си бунтуване на духа, а просто се бях заслепила от това, че Бог непременно ми води хора, които да ми решат проблемите. Което не е начина на Бог винаги. Точно такъв, както ние си го сложим в главата. И научих доста уроци от цялото това време и този период. И в тези уроци имаше нещо много съществено. Аз там разбрах колко действа точно и сигурно законът, духовният закон на Бог за сеене и жънене. Защото наред с всичките молитви аз научих и някои нови неща и някак си духа ме поведе на там ние да посеем. В един момент да посеем с съпруга ми. И сега ще ви кажа сумата, която посяхме, тя беше 1000 лева. И казвам вие, защото има отношение към това, което Бог направи. То беше 1000-кратно умножение, но по неговия начин. Аз през цялото време си представях как някой с милиони ще дойде и ще инвестира в бизнеса и аз ще се освободя. Това ми беше грижата. Ще си върнем дълговете и ще се освободя и така нататък ще продължи управлението. Но Бог направи следното. След това посяване на точното време, място и количество, защото Бог много конкретно ме водеше, и ние двамата в съгласие с съпруга ми бяхме, ме повикаха на среща в фирмата кредитор, на които ние дължахме за апаратурата, и те отправиха оферта към нас, с която ни опростяват 1 милион от дълга. Халелуя! Наистина това е шокиращо, но имаха условие. И това условие беше една сума, която на фона на всичко не е много голяма, но аз не знаех откъде ще дойде. Ние нямахме тази сума. И това беше условието, че ще ни го опростят, ако я имаме. Дойде времето, в което да платим сумата. Ние през цялото време се молехме те да ни я разсрочат. И даже сме говорили с тях. Те казаха, това е абсурдно. Абсурд. Можем да ви опростим дълга, ако платите наведнъж. В крайна сметка ние продължихме да се молим за разсрочване на тази сума. На датата, на която трябваше да платим сумата, аз просто отидох и най-искрено и честно си казах, вижте, центъра работи, има обороти, можем да ви я плащаме, но не изведнъж. Те казаха, не знаем какво ще стане, искаме да мислим. След няколко дни ме повикаха и казаха, че са съгласни. Алелуя! Това беше плод на молитва няколко месеца за разсрочване и беше абсурд. Но Бог промисли и направи нещата така.
за да не удължавам повече случая, успяхме да изплатим дълга, успяхме да се освободим от това и те казаха, това беше интересно, те казаха, че нямат друг такъв случай. Искам да ви кажа колко уникално Бог действа. Даже това е институция, която няма как да си промени нейните стереотипи и начини на действия, но тя ги промени. Придобиха нов собственик, придоби тази институция и аз имах един адвокат, който, и това е много интересно, през цялото време периодично идваше, за да ми обяснява как е виждал, че ако не си платим на време това, с крановете, той лично е виждал тази институция с кранове да си взема апаратурата. И аз в тия моменти, в които той идваше да ми разказва какво ме очаква, аз си казвах, махни се от мен, Сатана. И променях темата. Халелуя! Така че слава на Бога, че всичките тези неща просто се случваха и това бяха едни невъзможни ситуации, в които Бог ме научи най-важното нещо – да бъда зависима единствено и само от Него. И това е нещо, което ако ние не го направим, то Бог ще ни постави в някакви ситуации. Просто трябва да го знаем. Той не иска да имаме други богове или други, на които се уповаваме, или други хора, или материално нещо, или каквото и да било различно от него. Така че, тъй като аз съм дейна и активна, той ме постави в ситуации, в които аз не можех да си преместя пръст. Такива бяха ситуациите и аз разбрах, че трябва да се предам изцяло. И тогава отварям една скоба. Аз няколко пъти съм го молила да затвори бизнесите. Аз имам 3 в 3 направления, но не ги затвори. Винаги правеше чудеса. В края на периода или в момента, в който аз си мислех, че вече всичко приключва. Пред мене често пъти си мислех, че се срутва. Но Бог правеше чудни неща, в които просто се прослави Той и така този бизнес постепенно вече виждам и плодове като на служение, защото започнах да го гледам от друга гледна точка, че Той всъщност Бог иска да му служим там, където ни поставя и отново Той да се прослави. И вече имаме и молитви, и спасени хора в Провита, в медицинския център и изобщо Бог се проявява. Аз наистина съм се предала на Него и се молим за всички наши пациенти, служители, всички хора, партньори, които влизат там и също така в другия ми офис в ИМЕСа да бъдат мощно благословени, да бъдат докоснати от Бог и да се спасяват души, защото всъщност Бог ги търси и ги чака. Алелуя! Ами, скъпи брати и сестри, аз това имах, което исках да ви споделя. И сега, тъй като си говорихме за проявата на властта в нашия живот като християни, имам знаменателен стих, той е последния, това е от Деяния на апостолите 5:12 и 14 и 16 и ще го прочета за насърчение преди молитвата, която ще последва. И чрез ръцете на апостолите ставаха много знамения и чудеса между народа и те всички бяха заедно в Соломоновия притвор и още по-голямо множество повярвали в Господа, мъже и жени се присъединяваха. Така че даже изнасяха болните по улиците и ги слагаха на постелки, на легла, така че когато минава Петър, поне сянката му да засегне някого от тях. Събираше се още и множество от градовете около Йерусалим, които носеха болни и измъчваните от нечисти духове и всички се изцеляваха. Амин. Не е ли насърчаващ този стих и той може да бъде реалност и днес? Скъпа църква, нека ние да се молим и да вървим по пътя на Бог, да изпълним Неговия план, Неговия призив за всеки
от нас. Това ще бъде моята молитва.